Миналата седмица проследихме първата част от ексклюзивната среща на Георги Тошев с перформанс артистът Франк Уве Лайзипен, по-известен като Улай. Тогава той сподели емоцията от срещата си със своята голяма любов Марина Абрамович. Днес Улай ще ни разкрие какво ново се случва около него като проекти, работа и ще ни разкаже за живота си през последните години. Нашите отношения започнаха много отдавна. Отначало бяха чисто професионални, но постепенно станаха по-лични. Това е и едно от нещата, които оставиха голяма следа в мен и ми помогнаха като куратор да гледам на изкуството и на колаборациите с артистите. Работата ми с Улай беше голяма практика за мен и ме научи как да общувам с артистите, как да развивам проекти. Това беше и все още е много плодотворно партньорство, защото и двамата се връщаме един към друг. Аз съм канил Улай за един друг проект, той мен също. Така че има взаимност в нашите отношения. Артистът Улай променя сцената на съвременното изкуство в началото на 70-те години. С партньорката си Марина Абрамович издигат перформанса в култ. Това беше много плодотворен период. Те направиха страхотни перформанси. Наистина прескачаха границите. Правеха неща невиждани до тогава. Караха телата си да достигат до граници, които са на ръба на оцеляването. Днес от гледна точка на времето знам, че те са били истински пионери. Но според мен те не са мислили, че правят нещо, което ще остане в историята. Не, те просто обичаха работата си и бяха отдадени изцяло. Знам това от Улай. Когато са били заедно и са работили двамата, са се отдавали на 100%. Не са правили нищо, в което не са били напълно сигурни. Малко преди да капитализира творчеството си, се разделят. След това се съдят. Днес са помирени. Улай има нов живот в Словения и нова жена до себе си. Нов път в изкуството. Част от него е събран в изложбата Улай, аз другият, която се открива на 27 април в София. Как минава денят ви в Любляна? Ставам към 7 часа сутринта. Имам сутрешен ритуал. Първо пия алкална вода, защото в тялото ми има висока киселинност. Тя е подходяща за тялото ми. След това приготвям фреш в блендера с пресни плодове. Слагам куркума, канела, джинджифил, черен пипер и масло от ленени семена. Всичко се забърква в блендера. Правя го за мен и за жена ми Лена. След това варя овесените ядки и става много вкусно. Добавям форми, защото много ги харесвам. Слагам и малко канела, кардамон. Това е втората част от сутрешния ми ритуал. След това се разхождаме в парка минимум 1 час. След това пък следват работните контакти с хората през деня. Поставили сме си задача да архивираме всичко, което имам. Архивът ми е тук. Депото ми е на друго място. В него има много неща. Създал съм Улай фондация. Всичко от архива ще е с сертификати. Направеното до момента и това, което предстои. Това ще е в основата на фондацията. Какво ви прави щастлив днес? Всичко това ме прави щастлив. Много неща са. Най-вече хубавото време, защото аз съм метеорологично чувствителен. Когато е сиво и мрачно, не се чувствам щастлив. А какво се случи с вас след раздялата с Марина Абрамович? Когато спрях да се занимавам с перформанси, се чудих с какво бих могъл да заместя тялото. Тогава разбрах, че ние сме около 72% вода. В нашия мозък тя е 90%. Ние сме истински родени водни създания, обитаващи една водна планета. Беше ми много интересно, когато навлязох по-дълбоко. В този период започнах да мисля за водата и какво бих могъл да правя с нея. Защото не звучи много секси. Вълнуваше ме как да я използвам. Влязох в Google. Имаше неща свързани с пиенето на вода, с чистата вода и много други. Търсачката ми предложи 30 милиона възможности. Хванах се за главата. Казах си, че по-добре първо да се науча да плувам, защото не го умея. Имаше толкова много неща свързани с нея. Тогава реших да се включа в проекти свързани с водата. Правих проекти в Рамала, в Патагония. Те бяха социално отговорни.
Навлязох дълбоко в тях. Включих и млади хора. Бях два пъти на западния бряг на Палестина. Първият път ангажирах деца на училищна възраст между 7 и 9 години, осигурих им фотоапарати, изнесох им лекция за фотожурналистиката, както и за водата. Дадох им няколко дни, за да направят репортаж. Това беше в палестинския град Дура, където те нямаха почти никаква вода. Върнах се в училището им, събрах фотоапаратите, проявих филмите. Резултатът беше невероятен, защото децата нямат пречки да разкриват различни неща, да разпитват родителите си, да лазят и да се учат, защото са невинни създания. Те правят това, което аз не мога като възрастен с професионална камера, защото в мен има един вид съпротива. Децата създадоха нещо наистина величествено. След това получих покана от центъра Вили Бранд в Източен Йерусалим. Прекарах един месец в старата част. Работих с млади артисти на тема вода. Всеки ден преминавах шибаната граница с Палестина, за да действам с младите. Проектът беше подкрепен от центъра Вили Бранд и Гьоте институт. А центърът има невероятни културни и политически програми. Развива дейности и в Берлин, и в Йерусалим. Самият Вили Бранд беше интелигентен, невероятно харизматичен политик в Германия. Откривах все повече и повече удоволствие от работата с млади хора. Водата е голям проблем. Тези деца всъщност имат много по-сериозни проблеми от нашите. Тогава реших да създам уебсайт Earthwater Catalog. Поканих да участват артисти от различни страни. Направих голяма грешка с филтрирането на достъп и влизане в платформата. Всеки получаваше покана от мен, за да може да влезе и да качва всичко свързано с водата. Минали, текущи или бъдещи проекти. Наистина е парадоксално да създадеш сайт и да го филтрираш по този начин. След това бях болен 3-4 години. Наложи се да замразя проекта с водата. Какво е за вас антиизкуство? What fucking Donald Trump thinks about art? В днешно време антиизкуство е това, което прави шибаният Тръмп и всичко свързано с него. Това е антиизкуство. Той прави подобно нещо, което Хитлер правеше с изкуството. Палене на книги и други. Той е един от новите опасни идиоти в световната история. Това, което той причинява на изкуството. Има една интересна история. В къщата му има колекция, не съм сигурен дали е на Тръмп или на жена му, а когато го избраха за президент, художниците искаха да му върнат парите, а той да им даде обратно изкуството. Проблемът с изкуството е подобен на този с политиката и дипломацията. Политиката е нелепа. Много пари се вливат в нея. Нуждаем се от повече подкрепа за науката и алтернативните решения. На края на тунела изкуството е почти бездомно. То свършва в музеите. Музеите са неоригинални, взети на готово. Когато бях професор в Германия, забранявах на студентите си цели 6 години да ходят в музеите и в галериите. Вдъхновението може да се намери и пред централната гара. Днес смятам същото. Разбира се, че може да откриете силни усещания в музеите, но аз всъщност не съм музеен или галериен човек. Какво ви изкушава днес в изкуството? I'm busy with a new work. Заед съм с един нов проект, свързан с вредните емисии и въглеродния диоксид. Това е огромен проблем. Те са малки и са наистина много. Най-вредни са самолетите. Те отделят много вредни емисии и наистина са разрушителни. Всеки ден 32 000 самолета кръстосват небето над Европа. Представете си, 32 000! Ако гледате от земята, линията на потока на самолетите е бяла. Но когато самолетът е по-високо, поглеждайки надолу се виждат черни замърсени облаци, които се спускат към земята. Това е наистина страшно. Работя върху този проект. Трябва да се случи в Шотландия. Ще направим инсталация с цялата информация за самолетите, за полетите, за вредните емисии във въздуха. Всичко, което се случва наоколо. Ще го представим с снимки, графики върху стените. В средата ще има един голям вентилатор. Ще съм облечен с дрехи от бяла хартия, ще излея керосин върху перките на много силния вентилатор и ще настане страшна бъркотия наоколо. Аз ще съм нацапан. Това е идеята за новата ми перформанс инсталация. That will be my next performative installation. Успехът за вас е? Успехът ти смуква. Не всеки може да се справи с него.
Изкуството се е променило, променила се е цялата идея за него. Много горещи артисти правят индустрия от изкуството. Това е скучно. Наистина е досадно. Не искам да споменавам имена. Досадно е. Имат 15-ти асистенти, правят някакви скици, създават изкуство с индустриални размери. Това е тотално безумие. Все още смятам, че изкуството трябва да е лично. Не е важна медията. Нещата се променят. Трябва да има завръщане към това, което прави изкуството голямо. Днес големите артисти вече не са големи. Те са големи в другия смисъл на думата, но не велики. На първо място мога да кажа, че го обичам като човек. Той ми е дал страшно много. В професионално отношение имам огромен респект към него и към неговото безкомпромисно отношение към изкуството. Изложбата на Олай в София, озаглавена Аз, другият, ще бъде открита на 27 април в сградата на Телефонната палата в София. За съжаление, ни остана.